И така, поздрави към всички вас, към всички именици. Днес създадете голям християнски празник. Вано ден, да бъдете живи и здрави. Пожелаваме всичко най-хубаво на вас и семействата ви. Първата пресконференция на БВР за 2019 година започва. След 30 минути първата тренировка на отбора. При вас са спортен директор на тима Валентин Гулев и старши треньор Александър Тонов. Познавате ги много добре. Така, преди да започнем с вашите въпроси, може би няколко думи. Господин Валю Гулев, заповядайте. Здравейте пак, още веднъж и аз да честя новата година на всички вас, на всички привърженици на БРО и да си пожелаем заедно едни добри резултати, успехи и повече здраве и на самите футболисти, защото и както се вижда и това не е нужно. С две-три думи да кажа за започване на подготовката. Днес стартираме една двустранна игра в събота. Контрола с Гълбово на 16-ти. Пътуване за лагера за Турция. Анталия с 4 контролни мача. И прибиране на отбора на 1 февруари. Друго, после на въпроси мога да отговарям каквото ми попитате. Томаш, вие само попитате. Здравейте от мен, добър ден. Честита нова година на абсолютно всички, живи и здрави. Това е най-важно, бъдем по-позитивни. И каузата БРО, както винаги, да бъде номерно за нас. Желая успех, здраве и късмет на абсолютно всички, които обичат отбора. Така, благодарим. Заповядайте направо за въпрос, предполагам доста неща ви интересуват. Иван Лейков. Господата, и към давате въпроса. Смятате ли, че БРО има реален шанс да се пребори за Лига Европа? Такъв е въпросът на всички фенове. Малко е раничко, ама не казаха да питам, аз го питам. Да. Ти ли ще отговаряш? Двамата мислим еднозначно, така че... Шансът има за всичко и на всеки, докато е жив и докато иска. Едно е реалността, друго е мога да си говорим до утре. Щом сме тук, искаме да направим абсолютно всичко възможно, което зависи. БРО е да радва феновете си. Ами аз какво мога да добавя? Мога да кажа, че смятам като спортен директор, че ние имаме реални шансове да се преборим за Лига Европа. За съжаление, след отпадането за купата, нещата отиват в друга посока. Да не говорим и за лошия жреби, който се получи. Отгоре с ЦСКА са така изправят един срещу друг и така иначе ще остане един отбор, който е добре за нас да вземе купата. Нашия път за Лига Европа е пред първенството. Ще се бориме до последно за третото място, което така иначе ще даде минимум бараж. Четвъртото място на този етап нищо не е сигурно, но ние ще се бориме до последно да класираме отбора в Лига Европа. Това мога да кажа. Други въпрос, колеги? Предполагам се, че прегледи на всичките момчета, състоянието, нещо притеснително в състоянието на някои от играчите има. Не, прегледите ще направим в сряда, защото тогава ще бъде окомплектован така състава. Има хора, които ще позакъснеят. Чакаме днеска да се приберат някои утре, пуснати са специално от мене. Така че в сряда ще направим в страната абсолютно всички прегледи. Няма нещо притеснително, абсолютно всичко е точно в момента. Това е втора сферна спекулация, доколко има ще внимание за футболисти от и извън Белове. Няма ли да коментираме една по една, но поне двете ще покрили теми Райнов и Педро Ужина. Колко има развитие към нещаната? Аз ще взема отношение за тези теми. Основно за Райнов. Да, наистина има интерес, има официално поискано така становище от Левски за Райнов.
Ние като спортно-техническо ръководство, знаете, че Райнов има клауза в договора си. На този етап преговорите се водят от изпълнителния директор господин Илко Русев с ръководството на Левски. До момента няма нищо официално, няма постъпили плащания, нито някакъв друг вид договорки. Всичко обаче е възможно да се случи. Момент само, вие водите разговор с самия Райнов, неговото желание какво? Значи, желанието на Райнов на този етап, той си има договор с Бероя. Явно, че Райнов има право да се преговаря, ние не сме длъжни, той не е длъжен на нас да дава обяснение какво се е договарял. Ако има изобщо договорка. Но щом Левски влезнаха, нали, в контакт с Бероя, значи те са говорили с него. Не може да тръгнеш да искаш един футболист без да си говорил с него. Райнов все още е футболист на Бероя, това мога да кажа. Относно темата за Педро и Женио, също няма да криеме, че имаме разговори с Педро Женио, той и даже не от сега, откакто се разтрогна договора. Чакаме развитие и ситуацията около него. Има отправена конкретна оферта. Надяваме се, че всичко Педро ще се прибере при нас. Няма какво добавя. Другото ме, за което се спекулира, това на Иван Бандаловски. Аз не знам дали е редно пък и едно по-едно да ги обясняваме, но съм на факт, че... спекулация. Само за да свършим с спекулациите. Ами... за да ги изчерпа. Това не ме се чумате песни. Извинявай. Моля. Пак ще отговоря аз за Бандаловски. На този етап за нито един друг футболист за изходящ трансфер не говориме и нямаме конкретни оферти. И изобщо те са футболисти на Бероя и не стои на дневен ред. Единственото име в момента, около когото се въртят нещата, е капитана на отбора Мартин Райнов. Това мога да кажа. Друг въпрос, колеги? Групата е без това не беше много голяма. Ако сега приемам, че Мартин, доколко разбирам, по-скоро ще напусне отбора. По отношение на новите имена в отбора, както и въпроса, водите ли конкретни преговори с играчи, ако изключим Педро, евентуално футболист на проби ще идват ли или предпочитате директно с договори и приличите? Пак ще кажа, че естествено, че няма да оставим групата да бъде така намаляща се. Водим разговори с няколко футболисти. За съжаление са чужденци. Ще има минимум един, най-вероятно двама футболисти на проби в директно на лагера в Анталия. И по всяка вероятност ще имаме един входящ трансфер директно с договор в следващата седмица. До заминаването. Сигурно няма да кажеш, че имена добре по-стоена какви? Един централен защитник и двама офанзивни футболисти. Достатъчно ли? Друго футболисти ще напускате, освен Фертолеско и Найма, който е Томаш? Не, на този етап аз съм си казал моето мнение, не искам много в този трансферен прозорец да пипаме само козметични неща, ако има изходящ трансфер, както каза спортния директор на Мартин Райнов, тогава ще искаме да привлечем на тази позиция човек, но това, което искам аз в момента е да не пипаме много по състава, за да може това, което съм убеден през тази година и половина, която свършим като работа с момчета, да мога да се затвърди и се получи в официалните матчове. Естествено, ако, защото знам, че футбол е бизнес, ако дойде някой се скара това, което е по договорите и вземе някой от нашите футболисти, тогава трябва да реагираме.
но това са процеси, които са доста сложни, особено сега в зимния трасирен прозорец. Това, което искам аз най-вече да бъдат здрави абсолютно всички футболисти, да направим една добра подготовка и да се подготвим за втора дял на шампионата. Господин Томаш, няколко футболиста на Рада са под най-облико отбори, имаме и сателит. Остава се подрастващи, има ли развитие, следите ли изявите им, доволяли сте това, което показват те в света? Още в началото, когато дойдох аз и екипа си тук, мисля, че се промениха доста неща, но това е един процес, на който трябва доста време и не се вижда от обществеността. Доста работа, доста неща се измениха и ще се изменят все още. Мисля, че Беро е на прав път, с подрастващите особено. Вярвам в екипа и в хората, които работят, защото там наистина доста труд се изисква, малко се вижда това журналистите и обществеността, но Академия Бюро ще бъде една от най-добрите в България, убеден съм. Тук в момента може би да кажем, че как 4 човека от нощи продължават подготовка с Бюро, това не има първата тренировка днес, както и Надим Ангелов, който отново ще започне подготовка с тима. Този въпрос няколко думи, може би, господин Томаш, в том тези хора с мъжки отбор. Значи, искаме да обърнем достатъчно внимание на абсолютно всички, които са в школата. И този сателит, който беше направен точно за това. Но на никой нищо няма да дадем даром. Всеки трябва да си го служи сам. Защото футбол, колкото и позитивен да изглежда през компютъра, айпада, трябва доста труд, много лишения и точно това се опитваме да промерим в нашата школа. Всеки един, който се труди, независимо дали е по-голям или по-малък, ще получи шанс да се готви с първи отбор, да тренира и да дава всичко от себе си, за да може да излязат все повече и повече млади футболисти. Виждам, че последно време абсолютно всички обръщат внимание на това нещо, но е лесно да се говори или се приказва, трудно е да се работи. Така че, ако искате по-добре, може да обърнете там наистина по-голямо внимание, но не с интервюта, с приказки, да отидете да видите как работите. Всеки един, който покаже, ще бъде викнат да тренира горе с мъжете. Независимо дали е в положителен период, състезателен, така че нямаме никакво притеснение от това естество. Аз също мога да добавя по тази тема няколко думи. В разговорите с треньорите мисля, че имаме единомислие и до края на приключване на шампионата ще бъдат предложени договори на минимум на две момчета от нашите юноши, професионални договори, и се надявам това да бъде така една, нали, следваща стъпка след Никола Габов, който има договор с Беро, е преустъпен. Сега ще направим нужното и с тези момчета, които заслужават. Но както каза и Томаш, те сами трябва да покажат и да се заслужат това внимание и тези професионални договори. Други въпрос, колеги, имате ли? Може някакви впечатления за състоянието на ЕРО? Първите впечатления за състоянието на ЕРО, ЕРО е чисто функционално, се чувства добре. Изследванията, които получихме от холандската клиника, показват възстановяване. Всичко зависи как ще се почувства сега в тренировъчния процес. Надявам се, че ще бъде на 100% готов. Други въпроси, колеги. Ако нямате, подобната програма е пред вас раздадена на всеки. Така, малко по-късно, заповядайте горе, обявяваме тренировката в 14.30, може би с 7 минутки малко по-късно ще започне, но на най-горния терен може да заповядате и да заснемете. Благодарим ви още веднъж и до скоро. Я благодаря.